Хората ме питат къде ми е видеото на храните, ама не мога да смогна да го кача, хора. От сутринта сте ни затиснали. Имаме супа пиле, доматена крем супичка. Много хубаво изглежда, трябва да ви кажа, и още по-вкусно, отколкото изглежда. Бобчето, класика, имаме го. Само да кажа, че видеото към момента на качване не е супер актуално, вече някои неща по-са свършили. Свинска кавърмичка, много вкусна. Месцето е душичка с зеленчуците, е просто уникално. Пиленце по-градинарски, вижте колко ми е шареничко, като истинска градина с зеленчуци. Разкошно, разкошно. Картофките се топят, класика, свинско с ориз. Много е хубаво, оризчето се е сварил перфектно. Имаме спагети болонезе, за който обича италианска паста. И те са ни страхотни. Мъжа ми е голям фен, трябва да ви кажа. Продължаваме с руло Стефани, което много обичате. Предния път свърши доста бързичко. И тук вметка качамака свърши. Към момента на качване на това видео качамак няма. Кашкавалчето пане. Имаме картофени кюфтенца, вътре са зеленчуци, много са интересни. И на скаричката имаме кебабченца и кюфтенца. Разбира се и салатките, които са ни за гарнитура. Заповядайте!